Аз го познавам добре. Ние сме работили във времето, в което той беше министър на външните работи, а и въобще сме поддържали чисто професионални контакти. Въпреки, че сме се разминавали в много позиции, аз винаги съм ценял неговия интелигентен подход към проблемите. Нали, подход лишен от евтините клишета, които много други хора с високи позиции, за съжаление, да, не може да се освободи. Служиха с тези клишета в, не само в разговорите, ами в представите за правене на политик. Фръчковски каза няколко много ценни и много важни неща, които, за съжаление, няма да ги чуят добре хората в Република Македония. Да, това е жал. Те са, може би, нали, без да права някакъв анализ на това, което той казва, са три много важни пункта, върху които човек, който иска да мисли върху тия проблеми, би трябвало да се съсредоточи. Един е, че с създаването на македонската държава, Република Македония, нали, тя изпадна постепенно в един идеен вакуум. Защото у нея остана един остатъчен югославизъм, който не беше, беше направен опит да бъде заместен до някъде с един така национализъм, не много, малко аморфен, с без много ясни така насоки в отношенията с себе си и с съседите. Или дори бих казал във връзка с неговото изказване за междуетническите отношения и дори с много малко неясна представа за вътрешно-етническите отношения в страната. Другото, което е изключително важен момент, е, че продължава, за съжаление, един митологичен подход към собствената страна, към собственото битие, към миналото, без в Република Македония науката, а и политиката да постави на критичен анализ недалечното македонско минало. Меѓу тоа, тоа ни се удри од глава, господин Димитров. Со енциклопедијата доби направи ја многу штета на целата држава. Вопшто тоа, тоа направи но еден добар во сето зло. Најпосле македонизмот или народот, како што ја вика сърбоманштината, доби удар во Македонија, тој стотина години напредува во, заради околностите како ви. Сега македонизмот е во повлекување. Очигледно тој модел на македонизам, болшевички, просрбски, про КГБ-овски, едноставно, тој е во позиција на повлекување, иако е на власт преку Груевски. Това беше една много хубава бележка, която направихте, защото този болшевишки тип македонизъм, защото той е наистина такъв. Той така е. Това е точно доктрината, която беше оформена и официално лансирана, нали, като политическа задача за балканските компартии, а беше изгодна главно за Югославската комунистическа партия и отчасти за гръцката и изцяло във вреда на българската. Да. Нали, този коминтерновски македонизъм, който аз наричам, който е възраждане на стария сръбски етнополитически македонизъм. Така. При едни нови условия, с други цели, но това е същинският му образ. Затова аз го наричам етнополитически македонизъм. Извън него обаче има и един друг вид македонизъм, който може да бъде наречен политически, но той не е с етническа характеристика. Този политически македонизъм дори не е бил чуш на македонските българи. В момента, в който те разбират, че меродавните политически европейски фактори няма да им позволят да имат съвместен живот с българската държава, те се обръщат към този политически македонизъм и един от неговите последици е идеята за автономното развитие и македонската държавност. Но той не е антибългарски. Много хора грешат, когато уеднаквяват идеята за самостоятелен живот с нещо антибългарско. Антибългарски е етнополитическия македонизъм. И за съжаление, точно в този етнополитически македонизъм
сега се подхранва постоянно от някои хора, от власт, за които говори... Мора да зборим от властта, да, кой ще говори и Фръчковски. И това се зборува сега да видите все повече. Свързани с науката, пропагандните институции, медии, нали, и за съжаление и политическите структури. Да. Между това му върви времето на той модел на македонизъм. Замина времето. Се подели, се обедини Европа, поделената Европа вече я нема, а Македония сака само да прави делби перманентни меѓу себе, национални, меѓурелигиски, меѓуверски. Вие стигурно следите што в Македонија се случува со враќање на антика, хунзи не прават. Сето тоа се проблеми што ни ги прави сегашното правителство на Груевски. Да, аз съм напълно съгласен, че тази инерција е изключително зловредна за развитието на Република Македония. Аз се надявам, и тук съм напълно съгласен с вас, че му минава времето. То му минава не само исторически. Всъщност този модел е просто отречен от историята. Той е провален. Да. Нали? Защото той в себе си съчетава две изключително опровергани от развитието форми. На комунистическото силово налагане, нали? На това инженерство национално, нали? В Сталиновия модел. Нали? И в същото време... това моделиране силово на, едно общество с инструменти политически, нали, а не нормални инструменти на развитието. Това, което все пак е много важно, може би да си го кажем, че много са силни все още тези сили, които охраняват митовете. Аз мислам дека тие се само во Македонија силни и тие само нас не труат со тоа. Инаку, окружувањето е сосем друго, господин Димитров. Вие влеговте во НАТО, Албанија, Грција е во НАТО, Косово, што би се рекло е во НАТО. Така што четирите вълци околу Македонија, тие се сега три од нив се во НАТО. Два од тие вълци се во Европска Унија. Ние немаме, освен со Србија, пријател, ние имаме тврда политика и кон Америка, и кон сите. Нас не скара, што рече Фрчковски, македонската енциклопедија. В сушност, тие се оние извори кои што ја труат македонската јавност и доведуваат дури и во овие конфликти меѓу себе, како што беше неодамна на Калето. Аз искам, да, това е точно така. Искам само да се върна само малко назад, за да към това време, когато се появиха идеите за този античен македонизъм, тази антиквизация на съвременната македонска държава. Първоначално ми се струва, може би и вие ще кажете дали така сте ги усещали нещата, че тия идеи се появиха повече в новата македонска емиграция, в Европа и Австралия, нали, в Америка. Точно. И това беше до някъде обяснимо, защото част от тия хора, които все пак... Економски емигранти, не знам. Да, економически, да. Които бяха излезли от Югославия, нали, от Югославска Македония, търсеха някакво място в едни страни, в които те бяха незначителна част. И чрез връзката с античността смятаха да повишат своя социален статус. Превръщането им обаче на тази идея едва ли не в държавна политика е изключително тревожно явление. То е един опит малко да се вдъхне нов живот на македонизма, но в същото време то отблъсква всички страни, които се отнасяха с голямо съчувствие в началото към новата... Република Македония. Так. Към нейната нова независима позиция. И в този смисъл аз съм напълно съгласен, че тези две форми, поддържането на този просръбски македонизъм и обръщането към античния македонизъм, смаляват не просто броя на приятелите на Република на Македония, не само отнемат нейните сили, нали, за развитие, но отнемат и възможностите и колкото се може по-бързо да защити иначе заявената идея за европейско и евроатлантическо развитие. Може би развитие. Тоа други ќе го направат. Груевски сигурно нема да го направи. Еве полека се формира веќе коалиција за едни предсрочни избори во Македонија, каде што сите се обединуваат, и албанци, и македонци, спроти Груевски. Се разбира јасно за тоа. И дай Боже да се руши најпосле тој еден македонизам со застарен тип, кој полека прејдува да гније просто во македонското тело. Би сакал да го слушнеме, ако сакате сега, Ким Мехмети, тој сте го чуле, тој е албански писар, и друг пат сме го пуштале во оваа емисија,
той ќе изјави исто нешто слично на сите нас. Значи, имаме точки на допир и што е можен тој соживот и тоа размислување на различитостите во Македонија. Ве молам, ако може режија, Ким Мехмети. За жал, тука се уште посилна е струјата која што не сака Македонија да ја види во такво едно друштво, кај што се владе и треба да владеш на сосема друг начин од овој на кој што сега владеат и раководат со Македонија. На какво се дължат тези силни позиции на правителството на Груевски и неговата партија? Па, Груевски и неговата партија успеа нешто што на овие простори му успеа само на Милошевич. Државата да ја претвори да е собственост на една партија и сите државни институции во таа држава да бидат као разгранати на таа партија и усвари се во државата да биде ставено во функција да зајакне партијата, а не државата. И во такви ситуации обично и успева да јакне партијата, но кога и да ја се руши државата. Може ли да кажем тогава, че Груевски е миниатюрното копија на Милошевич? Да, тој не е само, тој е задоцниот од Милошевич, минијатурното копие на Милошевич. И, за жал, тој ги нема ни условите да биде Милошевич. Оти Милошевич имаше за себе цела Југословенска армија, имаше за себе еден етаблиран систем, кој што знаеше и деструкцијата како се прави и убавите нешта како се прават. За жал, Груевски не го знае добро ни едното, ни другото, но знае дека овој народ сака малку да го храниш со популизам, сака национал романтизам. И тоа е еден задоцнет национал романтик, кој што ти крај е јасен како ќе биде. Меѓутоа, трагедијата е во тоа што обично народот многу доцна тоа го дознава. Да, народот секогаш доцна го дознава, меѓутоа полека се свести. Постои еден период сега на свестење и Груевски за да остане на власт, тој може да прави само конфликти. Тој ги провоцираше тепачките меѓуетнички на Калето, тој сакаше да направи џамија на центар и црква, тој сега прави ете таа црква што се прикинува на Калето. Што мислите? Дали тој македонизам што вие имавте можност да го видите, има минливост во Европа, како што нас Груевски не лаже? Јас мислам дека не. Не, не. Аз дори тврда, че няма никакво бъдеще, този вид македонизъм. Просто няма бъдеще. Той е една агония, на добър звор. Ентропична агония, такава едно вглеждане само в себе си, една агония на собствената вътрешна агония, която може да отведе само до... Искам да употреба тежката дума, нали, до един лош край. Но Република Македония, аз продължавам да твърда, беше създадена, за да се, като едно последен акорд на рухването на ньойската система, реално гледано. Това, че може да бъде оспорвано историческия път към тази държавност, е друга тема. Въпросът е, че нейното създаване до някъде можеше да се превърне в един да има стабилизиращ ефект. Република Македония не разполага с ресурсите самата тя да бъде фактор, но можеше да допринесе за един стабилизиращ ефект. За съжаление, това обаче може да бъде постигнато само ако се потърси една хармония между миналото и настоящето, а не да се фетишизира стереотипите от едно идеологизирано минало, да се бяга от истината, и да се бяга, преди всичко, да се бяга от онова, което се нарича, дори в човешките взаимоотношения, култура на добро, на идеята за разбирателство. Защото след 44-та година, периода на утвърждаване на този комунистически югославски македонизъм, беше изключително суров период и тогава беше формирана една култура на омразата. Аз твърда, че в този период в Македония беше Република Македония, тогава нали, Народна Република Македония, беше култивиран един държавен национализъм, да, който обаче беше насочен не навътре, нали, да, т.е. той беше избирателен и дирижиран само навън. Така е. Искрено се надявам,
че отговорните, мислещите политици в Република Македония днес ще разберат, че това е изключително вредно за самото развитие на държавата и на обществото. Ще биде наша катарза, една вътрешна македонска катарза, без коя не ќе можеме ние да се освестиме, ако не се погледнеме во огледало, што